Имало едно време три момчета, които живеели в свят, в който имали стопани с кучешки глави. Децата, подобно на нашите кучета, носели каишки, били хранени, когато стопаните им преценят, били извеждани, когато на стопаните им е удобно и така нататък. Петко, Васко и Пламен бленували да се освободят и да отидат на морето, където е топло и случайни минувачи ще ги хранят безплатно. Добър ден! Добър ден! Знаеш ли защо сме се събрали? Не. Вихрене, виж сега, моето момче. Историята, която си написала, е направо зловеща. Скоро идва син на училище и в случай на инцидент трябва да имаме запис, че сме си видели, че сме поговорили и така, нали разбираш? Затова, айде сега ще почнем от начало. Трите кучета преминаваха през една гора, те бяха изненадващо нападнати от зоополицията, които в случая успяха да заловят Пламен. Зоополицията, въпреки официалното си положение в очите на възрастните, се оказаха част от голяма организирана престъпна група на корумпирани полицаи. Те организираха незаконен бой с кучета. Там на финал, виж сега, ако напишеш история с хубав край, ще ти я сложим в училищния вестник. Не знам. Мама каза, че историите трябва да идват от сърцето. Да, хубаво да идват от сърцето, но понякога е хубаво да помислим и за публиката.